Ето я щерка ти. Лажавни. Ето я и Вили. Приветстваме всички с добре дошли, а сега на крака стелетни сборни аплодисменти и младото семейство. Посрещнете оркестър Вендърсон. И Аша Рекубе. Бурни аплодисменти за най-красивото младо семейство и за тяхните корове. Ето това е. И така, скъпи гости, по стар български обичай, свекървата, новата майка на момката, ще захрани младоженците с къще от майчиния хляб, която с любов и радост е замесена. Сигурен съм, че
Свекървата не е спала 3 дена, поне да умеси тази хубава бита. Аплодисменти за свекървата, скъпи гости! А сега, да видим кой ще избере първо от младото семейство. Дай да видиме. Скъпо младо семейство, вашата любов да бъде сладка, както е меда сладък. Мечтайте, булка, мечтайте и живейте до старини. Но ясно кой ще избере свекървата. Аплодисменти, майка, няма да се притесняваш. На кума ще избереш едно голямо парче от 3 метра и 24 сантиметра. Кума каза, че е гладен. Верно ли, кума? Аплодираме с аплодисменти и свекървата. Опа! Не ти отива да лъзеш. И хич не ти отива да лъзеш. Оркестъра малко по-тихо. Кумче, първата награда са те приготвили сватбарите. Най-хубавото шампанско ти е първия подарък. Заповядай, кумче, но направи си сметка нагоре на сочи. Колкото по-силно гръмне шампанското, по-етемерална ще бъде булката днес. Дай, кумче! Много добре знаем, че всички механи, дори в София, си отворил най-хубавите шампански, но днес е най-тържествения час. Дай, куме! Дай, кумче! Пази тавана да не хващаш с ремонта после. Лекичко, куме! Добре! Куме, колко сладко да има част не чаки на мен се върви. Дай кумче тук сега. Заповядайте, младо семейство. Заповядайте, ми скъпи кумове. Чакай. Едно на здраве. На здраве на младото семейство, на здраве на кума и кумата. Семейството. Ай сега. Браво. Шамаре, така, кумче, ще ти дам думата, приятелю, да кажеш тук пред тези 350 човека как е вкуса на виното. Горчиво до пет на малото семейство. Горчиво и на кумовете. Едно, две... 12,5 нощта, скъпа. Кумче, искам да си вземеш чашата пак. Върнете на кума чашата и на кумата. Добре, комички, виждам, че ти си имаш. Аз искам от сърце удоволствие да налея още малко винцето на кума. Айде, кумче. На здраве, куме! На здраве, комички! На здраве на кумовете. Дай сега. Куме! Тума Кергана е за шампиони си. Знаеш какво казва? Куме, шоколад си слоге. Да, точно така. Кумче! Не бързай, защо бързаш? Втория път ще те питам как ги вкуса на виното. Втория път. По-горчиво ли е, по-сладко ли? По-горчиво е. Кума, я покажи на младото семейство как трябва да бъдат горчиво. Горчиво за кума и колата. Горчиво! Едно, две, три. Кумче, а на тебе, приятелю, ще ти дам рестарт на стеска към 1,5. Аплодисменти за кума и команда аплодисменти за младото семейство. Добре. Ще оправя. Добре.
ще направим. То не са става. Толкова вас. Благодаря оркестъра. А сега, ако обичат всички гости да си вземат местата, надам сега да останат само кумовете и младото семейство с първият сватбен бонус. И шафелите. Колеги, бонус. До. Само ги дам ту, ме наши видава. Само лапилю, макета поседива. Мамо пијака, ме добава спас. Сокирчава падава, но ме жарава, кукумина. А туман ги вакирја, макејава. Вишете тајнца, ете парена, самикана. Золотото семейство, съдете кому шадарите, както да бъдете всички гости. Săgeramtul pe nasul mama Sanmula inu așadar usetinama Ando viski konkai me rodava spas Išete da jaka i te maledar sobrikala A tu mangi vače čaput mangi yaman Išete da jaka te pravedna sobrikala Haydi Niki. Браво на народно семейство. Скъпи гости, сега даваме думата на кума и на кумата да му ведат първото колесе с младото семейство. Ако обичат, дайте букета на кума. Кумче, искам да си кажеш болката, какво да ти свири оркестъра. И така специално приематно от най-важния гост на сватбата. Това е кума. Поздравявам младото семейство. Салатове до двете страни. Всички прекрасни гости да са живи и здрави. И така, и за специално от кларнетиста. За Гоша от Кюстебил.
Амаротал. И така починаното на кума, скъпи приятели и оркестъра е Боряко Хорос. И ето първата оркестъра за най-доброто момченце за кума. Боряко Хорос, първата пара от кума за оркестъра.